И разбира се, както знаете, за края на търга запазваме ни от любопитните, ценните, интересни неща. Както знаете, дами и господа, това е последната фотография на Джако Росич. Последната. Началната цена е 1000 лева. Имаме ли 1100 за фотографията на Джако Росич? Имаме 1100 лева, имаме 1200 лева за Джако Росич. 1400 лева от уважаемия господин. Благодаря ви от сърце. Благодаря ви от сърце. 1500 лева. Тя е събрала на преден търг далеч повече. Какво по дяволите става? Мислех, че всички ще скочат от чуповете за тази картина. И изведнъж се чува. Цирк балкански. Добър вечер, дами и господа. Ще ви разкажа една кратка история. Тази картина получих срещу 5000 лева. С парите трябваше да се закупат 2 ковьоза за детската болница в Силистра. Господин Кошлуков, отново давам 5000 лева за картина. Това наистина ли е, хора? Събудете, бе! Ущъпете, бе! А полицайки да си балкански, бе! Решението дойде спонтанно, затова защото това е един от нашите най-велики актьори. И аз реших, че тази картина трябва да се върне отново при фамилия Балкански. Традиция в нашата фамилия благотворителността. Дами и господа, това беше чудесен. Завършиха този търг. Една горда фамилия, която не случайно звучи Балкански, придоби отново собствената си картина, защото я заслужава заради своята щедрост, доброта и огромно сърце. Поклон, господин Балкански.